Вземете 3% отстъпка от ARDES.BG с промокод PROMO3. Днес ще ви представя геймърския стол White Shark Austin. Перфектният избор за вашите дълги игрови сесии. Този стол съчетава комфорт, функционалност и стил, за да ви осигури незабравимо изживяване пред екрана. Основни характеристики. Регулируеми подлакътници, еднопосочни, за да намерите идеалната позиция за вашите ръце. Позиционен наклон с фиксиране. Настройте наклона от 90 до 135 градуса за максимален комфорт. Възглавници за глава и гръб, за допълнителна опора при дълго седене. Здрава рамка, комбинация от метал и дърво, гарантираща стабилност и издръжливост. Максимално натоварване – 120 кг. Размери и удобства. Размер на седалката – 52 на 51 см. Височина на облегалката – 83 см. Височина на седалката – от 48 до 56 см. Обща широчина в областта на раменете – 58 см. Диаметър на основата – 350 мм, изработена от пластмаса. Дизайн и материали. Цвят – елегантно черно, което подхожда на всяка геймърска настройка. Тапицерия – висококачествен текстил, който осигурява комфорт и лесна поддръжка. Колелца – пластмасови с диаметър 60 мм. Монтаж – да, изисква се сглобяване, но инструкциите са ясни и лесни за следване. Ако търсите удобство, стил и издръжливост в едно, White Shark Austin е вашият стол. Разгледайте го и направете следващата си игрова сесия по-комфортна от всякога.